Здравейте, аз съм Роси, сега ще ви направя ревю на Рошел Гойл, дъщеря на Горгони и Дженефайер Лонг, дъщеря на китайския дракон от Monster High Scaris. Да. Ще започна с на Дженефайер лицето. Да, според мен тя има една от най-сладките личица в Monster High. Да, вижте тези вежди и как е направен гримът ти. Страхотно е. Зелените очи са като на... малко като на котка. Да. И вижте тези уши. Тъй като е дъщеря на китайски дракон, ушите й са като на дракон. Да. Косата е зелена, с светло и тъмно зелено и също малко черни кичури, ето тук. Да. Това е оригиналната прическа и тази пръчка, която е запита в косата, е с огромно цвете. Да, тя няма оригиналната си рокля, така че няма какво да показвам много от нея. Но това е оригиналната гривна. Да, и вижте ръката. Да. Да, цялата и кожа се едно е покрита с люспи. Така. И е страхотно. Сега ще ви покажа Рошел Гойл. Да, ето как изглежда лицето ѝ. Има сиви сенки, които има малко синьо и розово. Също така веждите ѝ са сиви. Има бледо розово червило. И тези очи са много сладки. Вижте ушите й. Да. И нейната коса е розово с сини кичури. Страхотно е. Цветът на кожата ѝ е сив с точици и вижте ръчичката ѝ. Да, има мини маникюр, който много ми харесва и ръката ѝ е малко по-твърда, мисля, че тя самата е по-твърда от другите кукли, защото е от камък. Не сериозно, но да. И забележката на моята кукла, че е така. Да. И сега набързо ще се опитам да открия опашката на Дженефайер, която падна преди малко. Преди секунда. Някъде тук. Да, съжалявам, но няма да показвам опашката. Да, това беше ревюто. Надявам се да ви е харесало. Това са ми единствените две кукли, които изглеждат толкова трагично. Но... ако имаме по-хубави ревюта на Bambi, Monster High и Ever After. Ако са ви харесали, можете да видите и тях. До скоро!